Това устройство се състои от малък прозрачен пластмасов корпус, в който са поставени множество електронни компоненти. Той е първият в света портативен компютър. Това не е MP3 плеер или GPS навигатор, а нещо много по-необикновено. Използване в една от най-дръзките схеми за хазартни игри в историята. Какъв е този компютър и как е помогнал на двама хитри математици да преодолеят привидно невъзможните обстоятелства? 1960 година, Кеймбридж, щата Масачузетс. Двама млади и амбициозни професори от Масачузетския технологически институт Едуард Торп и Клод Шанън си поставят за цел да разрешат една от най-големите математически загадки на всички времена. Може ли да бъде победена рулетката в казиното? Играта се състои от 38 номерирани полета, отбелязани върху колело. Крупия изстрелва топче по посока, обратна на въртенето на колелото. Ако даден играч заложи на числото, върху което попадне топчето, той ще спечели голяма сума. Според традиционното схващане, мястото, където се приземява топчето е случайно, а избирането на правилното число се основава на късмет. Но Шанън и Торп смятат, че е възможно да се предвиди изходът от тази игра на късмета. Те са убедени, че е възможно играта да бъде победена. Торп вече е написал подробен трактат за това как да борим картите при блекджек, но никога досега никой не се е опитвал да разкодира играта на рулетка. Като начало, двамата монтират нормална рулетка в мазето на Шанън и бързо започват да анализират играта. В продължение на стотици часове те събират информация за това с каква скорост се забавя движението на топчето. Когато то започне да пада надолу към числата, колко време му отнема да се спре, колко полета прескача, на случайен принцип ли подскача по колелото. И след месеци на изследвания, Шанън и Торп установяват, че крайната точка на покой на топчето върху рулетката наистина може да бъде предсказана. Но за да направят това, те се нуждаят от 3 ключови детайла. Скоростта на топчето, скоростта на колелото и мястото, където топчето влиза в колелото. Торп знае, че единственият начин да изчисли тези 3 стойности е с помощта на компютър. Той трябва да построи предсказващо устройство, което да е достатъчно бързо, за да изиграе играта преди тя да е приключила. И това не е всичко. Компютърът трябва да е малък. Толкова малък, че да може да бъде скрит под дрехите, така че да не бъде открит от охраната на казиното. Но за разлика от съвременните им еквиваленти, компютрите от 60-те години на миналия век често вземали цели стаи. А най-малките били с размерите на радиоприемници. Шанън и Торп са първите хора, които осъзнават, че компютърът може да се смали до размера на нещо, което може да се носи от човек. В продължение на месеци те проектират и конструират компютър с джобен размер, който е наистина революционен. Апаратът бил предвиден да се носи на кръста и е свързан с кабели към поредица от превключватели, които се спускат по кръчола на панталона до обувката, откъдето потребителят можел лесно да въвежда данни, докато играе на рулетката. След това потребителят свивал пръстите на краката си всеки път, когато топчето премине определена точка, както и всеки път, когато числата се завъртят покрай определено място. Планът бил Шанън да носи устройството и в точните моменти да свива пръстите на краката си, за да задейства изчисленията, а получените данни да се предават безжично под формата на поредица от звукови сигнали към приемник в малка слушалка, носена от Торп, така че той да знае къде да заложи. Това е новаторска идея, но дали ще проработи? Когато се упражнявали в мазето си, компютърът се справи относително добре, но истинският тест щял да бъде, когато встъпят в истинско казино. И така през юни 1961 година Торп и Шанън се отправят към меката на хазарта – Лас Вегас. Веднага щом влизат в казиното, напрежението започва да се покачва. Те трябва да се преструват, че не се познават. Трябва да застанат до масата за игра и да изглеждат като обикновени играчи, въпреки че всъщност са учени. На масата за рулетка двамата наблюдават с нетърпение пускането на топчето. Шанън свил палеца на крака си, за да задейства компютърните изчисления. Безжичният приемник започнал да подава сигнал в ухото на Торп. Тогава математикът поставя чиповете си. Тайният отбор затаява дъх, когато топката спира точно на мястото, което компютърът е предвидил, и те печелят. Торп спокойно прибира чиповете си и двамата продължават победната си серия. Но тогава Торп забелязва, че една жена го гледа шокирано. В един момент малката слушалка леко започва да излиза от ухото му, а жената, която стои до него, си мисли, че някакво странно същество пълзи по врата му. Тя започва да крещи и извръща поглед от масата и точно в този момент Торп осъзнава, че трябва да изчезне. Двамата учени бързо напускат казиното, за щастие без да предизвикат подозрение от страна на охраната.
Въпреки че сумата на общата им печалба от този ден остава загадка, те обявяват експеримента за безусловен успех. Това е много вълнуващ момент, който доказва, че рулетката може да бъде победена, но двамата се заричат никога повече да не използват този компютър. Тези двама хитри математици са постигнали целта си, като са създали революционно устройство и са разгадали математически ребус, който се е смятал за нерешим. Що се отнася до големите залози, те предпочели да не рискуват да бъдат хванати. Почти десетилетия след дебюта си във Вегас, Торп и Шанън даряват своя компютър рулетка на музея на Масачузетския технологически институт. И в момента устройството е изложено там като пример за концепция, изпреварила времето си с години. Това е част от едно много необичайно оръжие. Някои смятали, че то е достатъчно мощно, за да защити Съединените щати от вражески нападатели, но оперативните му изисквания били безспорно странни. Оръжието било създадено така, че да бъде управлявано от гълъби. 1942 година, докато Втората световна война бушува, немски подводници сипят разруха в Северноатлантическия океан, като потапят американски кораби и застрашават усилията на съюзниците. В опит да подобрят технологиите за отбрана, САЩ инвестират в разработването на автоматични самоуправляващи се ракети, прикрепени към военни самолети. Ракетите са предназначени за поразяване на наземни цели на сушата или в морето, но технологията за насочване, използвана в ракетите, е елементарна и неефективна. Намирането на начин за точно насочване на ракетите е сериозен проблем за американското правителство. На помощ идва един учен от университета в Минесота, който се занимава с поведенчески науки. Името му е Скинър. Както повечето учени по това време, Скинър има огромно желание да помогне с военните усилия на съюзниците. Докато военните учени експериментират с радарни технологии, Скинър разработва съвсем нов начин за насочване на ракетите. Източникът на вдъхновението му е много необичайен – птиците. Един ден той забелязва ято птици и му хрумва, че инстинктите на птиците могат по някакъв начин да се използват за насочване на ракети. Нестандартно, да, но Скинър знае, че птиците не само имат добро чувство за ориентация, но и могат лесно да бъдат обучени. Затова той разработва план за вкарване на гълби в носов конус, който да бъде прикрепен към главата на регламентирана американска военна бойна глава. Скинър вярва, че ще успее да обучи птиците да контролират електрическа система за насочване, която на практика ще действа като волан, насочвайки бомбата към целта. През февруари 1943 г. Скинър представя предложението си пред службата за научни изследвания и развитие към правителството на САЩ. И забележителното е, че агенцията му отпуска $25 000 за разработване на органично самонасочващо се устройство с кодовото име Проект Гълъб. По това време въоръжените сили на Съединените щати отчаяно търсят начин за по-точно насочване на ракетите и са готови да изпробват много неща. Скинър се заема с проектирането на този прототип на носов конус, който в крайна сметка да бъде прикрепен към главата на ракетата. Концепцията е следната. 3 гълъба, изпълняващи ролята на пилоти, да бъдат приковани в индивидуални тесни пилотски капсули. Но остава въпросът как Скинър ще научи гълъбите да управляват ракетата точно. Планът на поведенчески учен Скинър е да научи птиците да разпознават и кълват движещи се изображения на екран, на който се показват вражеските цели. Той обучава птиците, като ги възнаграждава с зърно всеки път, когато правилно кълъвнат изображението на целта. След като 3 гълъба бъдат поставени в носовия конус на истинската ракета, Скинър се надява, че птиците, действайки като пилоти, ще кълват истинската цел, която ще се вижда на екрана. Кабелите, прикрепени към главата на всяка птица, ще произвеждат сигнал, който механично ще регулира насочването на ракетата. Надеждата е, че и 3 птици ще кълват едновременно и това ще насочи ракетата към целта. Скинър поставя гълбите в прототипа на носовия конус и започва изпитателните тестове. Забележителното е, че най-добре представилите са птици оцелват целите си в 80% от случаите. Високите нива на точност са наистина поразителни. Скинър бил възхитен от потенциалните резултати, които можел да постигне с гълбите, но окуражаващите му открития изведнъж не се харесват на американските военни, които, използвайки подобрена радарна технология, вече разполагали с по-надежни системи за управление на ракети. В края на 1944 г. правителството прекратява проект Гълъб. Скинър е силно разочарован. Той имал големи надежди да допринесе за военните усилия. През 1945 г. съюзниците обявяват победа в Европа и в Япония.
След време Скинър става известен поведенчески учен, който работел както с животни, така и с хора. Октомври 1917 година, след кратка и неуспешна кариера в продажбата на лекарствени средства в Южните щати, доктор Джон Бринкли се премества в малкото градче Милфорд, щата Канзас, и открива първата медицинска клиника. Недълго след това, един фермер на средна възраст на име Бил Стицуърт го посещава със срамно за него оплакване. Той е уморен, изтощен и най-важното – импотентен. Слушайки тежкото положение на пациента си на Бринкли, изведнъж му хрумва радикална идея. Докато работил като домашен лекар в месопреработвателно предприятие, той бил поразен от енергичното размножаване между младите кози. Той си помислил, може би мога да трансплантирам жлези от коза на моя пациент и да го подмладя. Бринкли заявява, че има точното решение за проблема на фермера. Колкото и странно да звучи, той ще имплантира по хирургичен път кози тестици в слабените на пациента с надеждата, че жлезите на животните ще възстановят мъжествеността му. Стицуърт се съгласява и се подлага на операцията. Лекарят имплантира козите тестици и го зашива. Цялата процедура отнема около 15 минути. Няколко седмици по-късно Стицуърт се връща в кабинета на Бринкли с невероятни новини. Той с радост съобщава, че съпругата му е забременяла. Слухът за това привидно чудо попада в пресата и не след дълго Бринкли обявява на всеослушание, че козите тестици действително могат да излекуват множество заболявания. Той изготвил списък с 27 различни неща, които процедурата могла да излекува. От деменция до умора и премахване на бръчки. Доктор Бринкли и пациентите му вярват, че е открил извора на младостта. Бринкли открива собствена радиостанция, за да излъчва посланието си на надежда до слушатели във всички 50 щата. Скоро отчаяни наивни хора от цял свят се стичат в малкия град Милфорд в Канзас. През следващото десетилетие бизнесът с кози тестици на Бринкли се превръща в империя за $1 милион и докторът решава да сподели богатството си с общността, в която започнало всичко. Той започва да се занимава с подобрения в града. Павира улиците и изгражда нова канализация. Но това, което този новоизлюпен милионер не знае, е, че нетрадиционната му медицинска практика е на път да бъде поставена под микроскоп. 12 години след като Бринкли извършва първата си операция за имплантиране на козия жлеза, вестник Kansas City Star публикува поредица от шокиращи разкрития, според които най-известният хирург в щата всъщност никога не е бил завършил медицинско училище. Вследствие на тези унищожителни статии, Канзаският съвет за медицински експертизи започват разследване. И това, което откривате, е още по-обезпокоително. 42 души са починали под негова грижа. Това се случило в резултат на инфекция, гангрена или отравяне на кръвта. Комисията незабавно отнема медицинския лиценз на доктор Бринкли в Канзас и обявява операциите му за неефективни, опасни и потенциално фатални. Американската медицинска асоциация също го обявява за шарлатанин и измамник. Хората започват да завеждат все повече и повече дела срещу него за лекарска грешка. И в крайна сметка през 1941 година на Бринкли му се налага да обяви фалит. На 56 годишна възраст прословутият доктор е болен и без пари, изгубил империята си, богатството си и доброто си име. Не след дълго той умира от сърдечен удар. Но остава един любопитен въпрос. Защо хиляди хора, които Бринкли лекува в продължение на 12 години, твърдят, че той действително им е помогнал? Възможно ли е те да са се излекували единствено чрез внушение? Това оставяме на вас да прецените. – 24 май 1935 г. Такома, щата Вашингтон, 16 часа. Дърводобивният барон Джей.Пи. Вайерхойзер Джуниор и семейството му са в паника. Синът на Джей.Пи., 9-годишният Джордж, все още не се е прибрал от училище. Разтревожените му родители уведомяват полицията, опасявайки се, че богатството им е направило сина им мишена за отвличане. В 18:25 часа през същия ден семейството получава писмо, напечатано на пишеща машина, което потвърждава най-големите им страхове. То съдържало искане за откуп, а родителите му имали 5 дни, за да се подчинят на похитителя. Исканата сума е $200,000 в дребни, небелязани банкноти. Също така, в писмото имало и предупреждение към семейство Вайерхойзер да не разгласяват изчезването на Джордж, защото в противен случай той щял да пострада. Но има и още нещо.
Сред исканията е и настояването родителите да пуснат лична обява в Seattle Post Intelligencer, чрез която да съобщят на похитителите, че парите са налични и са готови да бъдат предадени. Обявата трябвало да бъде подписана с името Пърси Мини. За да уведоми похитителите, че възнамерява да им сътрудничи, JP публикува обява във вестника на следващия ден. Очаквайте да сме готови в понеделник. Отговор – Пърси Мини. През следващите 2 дни JP и съпругата му правят всичко възможно да съберат парите за откупа. Но зад кулисите семейството работи с повече от дузина агенти на ФБР, които методично съставят списък с серийните номера от немаркираните банкноти с надеждата, че това по-късно ще ги отведе до престъпниците. На 28 май, 2 дни преди крайния срок, семейството пуска още една обява във вестника, която гласи: "Готови сме, Пърси Мини." И сега им остава с нетърпение да чакат да видят дали похитителите наистина ще изпълнят своята част от сделката. 2 мъчителни дни по-късно JP получава обаждане. Инструктират го да отиде с кола до гориста местност по средата на пътя между Такома и Сиатъл, да остави парите за откупа в колата с включен двигател и след това просто да си тръгне. JP изпълнява инструкциите. Той слиза от колата, върви около 100 метра, обръща се и вижда как някой се качва в седана му и потегля с парите. Семейство Вайерхойзер са изпълнили исканията на похитителите, но дали синът им ще бъде върнат жив? 1 юни. Изминали са почти 2 дни от предаването на откупа, а от Джордж няма и следа. И тогава на около 40 км разстояние в тихото градче Исака се получава пробив в случая. Един фермер неочаквано чува почукване на вратата си. Той отваря, а пред него стои 9-годишно момче, което му казало: "Аз съм Джордж Вайерхойзер." 7 дни след като е бил отвлечен, Джордж е върнат на семейството си в Такома, където ФБР веднага го разпитва за улики относно похитителите му. Детето им казва, че 2 мъже са го пленили, но не знае много за тях, защото са носили маски. Изглежда, че единствената им солидна следа са самите пари от откупа. Списъкът със серийните номера на банкнотите е публикуван във вестниците по западното крайбрежие. И тогава на 8 юни настъпва нов пробив в случая. В Солт Лейк Сити, щата Юта, служителка в магазин става подозрителна, когато клиент използва банкнота от $5, за да плати покупка, струваща 20 цента. Тя проверява серийния номер и се оказва, че това е една от банкнотите от откупа. Продавачката сигнализира в полицията в Солт Лейк Сити и клиентът е арестуван. Името ѝ е Маргарет фон Мец. Тя е с чисто досие, но съпругът ѝ не е. Маргарет е омъжена за мъж на име Харман Мец Уейли. И след като ФБР го отвежда за разпит, пъзелът започва да се нарежда. Скоро властите откриват в дома на двойката тайник с частично изгорели банкноти, чието серийни номера съвпадат с парите за откупа. Тъй като доказателствата срещу Уейли се увеличават, той посочва за свой съучастник Уилям Дайнард, който е бивш затворник. 3 са изправени пред съда. Признати са за виновни и са им поставени дълги присъди. Но по случая има още един удивителен обрат. По време на престоя си в затвора Харман Мец Уейли пише няколко писма до семейство Вайерхойзер, в които се извинява за действията си. И когато през 1963 година най-накрая е освободен предсрочно, след като е излежал 28 години, той отправя необичайна молба. Харман изпраща още едно писмо с молба за работа. Изненадващо, семейството се смилява над него и му дава работа в един от заводите си в Орегон. Благодарим ви, че бяхте с нас и ако видеото ви е харесало, ще се радваме да се абонирате за канала.